Здравейте, вече сме отвън. Сега ще ви представим нещо, което е много необичайно, рядко може да се види. Сълзите на дервишите имаше концерт с истински автентични дервишки музикални изпълнения и религиозни танци вчера. Сега обаче малко за тези, които не са имали възможност да видят гостите в България от град Коня. Ще ви представим част. Заповядайте, елате направо към нас. Сега специално и в ефира на BTV с Сдружението на турските студенти в София, както и посолството на Република Турция в София, да ви представим гостите и след това нещо наистина уникално, единствено и само за вас, зрителите на BTV. Неил Кесова, Деде, човек, който ръководи цялата церемония, той ще ни разказва. В превода ни помага координатора на цялото гостуване Беркант Хатипоглу. Тук е представител на Сдружението на турските студенти в София Мустафа Сердемир, а пък Захид Гюрсой Семазен ще го видим след малко. Първо да кажем това, което широката публика не знае за дервишите. Има всякакви легенди за техните свръхспособности. Свързват се с поезия, мъдрост, просветление, мъдреци. Дори и разни чудеса се твърди, че могат да извършат и то чрез танца, който май не е само танц, но и медитация, така ли? Добро утро. Şimdi derviş kelimesi insanın bir manevi boyutu, bir maddi boyutu var biliyorsunuz. Всеки човек има една духовна част и dervişe. Dervişler bunun idraki içinde. Bugün insanlık manevi boyutunu unutmuş. Dervişите са тези, които разбират тая духовна част на човечеството. За съжаление, мнозина целия свят са забрали тая част. Derviş D kelimesi bizde dünyayı terk manasına geliyor. Derviş в нашата култура означава да се отдалечават от земното изцяло. Ama bu dünyayı terk, materyalizmi terk, onun esiri olmamak. Това отдалечено означава да се отдалечим от материалното, не изцяло. Sermayenin esiri olmamak, paranın esiri olmamak. Да не станем роби на материалното, на парите, това означава. Tanrı inancı içerisinde, Allah inancı içerisinde bu dünyaya Allah'a şükrederek, geldiğimize de şükrederek insanlığa faydalı olmak düsturumuzda. Вярата в душата си, която имаме, идеята е да служим на човечеството. Кои легенди за свръхестествени неща или събития са верни? И защо са били толкова преследвани в самия мюсюлмански свят дервишите? Yetenekleri olduğu veya İslam aleminde eleştirdikleri doğru mudur? Şimdi bugün Einstein büyük filozof biliyorsun. Dnes dori Einstein големи filozof. Aklın ötesinde bir saha, bir araya var. Beyond the wisdom. Aklın ötesinde bir sahanın. Şimdi dervişlerin hayatında özellikle zikir, semazenlerin dönüşünde при dervişte особено семазените, всъщност танцуващи дервиши. Bu aklın ötesine intikal etmeye çalışılıyor. Bu bir Tanrı'ya doğru, Allah'a doğru bir yol. Се стремят да потват към Господа. Това е едно пътешествие. Bu aklın ötesinde aklın ötesine de aşk ile ancak gidileceğine inanıyoruz. Allah aşkıyla. Se putува, трябва да се с не може да се пътува. Ve bu konsantrasyon içerisinde yaşayan dervişlerin yaşadığı olay ruhun idraki, yani bedenle ruh ayrışması gibi bir olay oluyor. По време O на bir aklın танца ötesinde bir olay. тялото и душата се разделят. И това няма... Сега ще го видим наистина, ще го видим наживо и изпълнителите се подготвят. Öyle söyleniyor yani. Затова са тия легенди всъщност са създадени. Normal zamanda yaşamadığı bir olay. По принцип това в нормално време, нормален свят няма как да се разбере. Направили сме една импровизирана платформа, така че да им е удобно на изпълнителите да направят това, което предстои. Заповядайте. Заповядайте. Две думи по ваша покана ли са тук или не? İki kelimeyle diyorsun davet ettiniz dervişleri. Evet, dervişleri biz davet Те ettik. са поканени от тяхното дружество. Студентите турските в София. Колко са турските студенти в България? Aşağı yukarı Колко са турските студенти в България? 3000 öğrenci. Bulgaristan'da Toplam Bulgaristan'da 10.000 tane öğrenci var. около 10 000 турски студенти. Sofya'da 3000 tane öğrenci var. София са около 3000. Браво за това, което правите и за това, че са причастни и зрителите на BTV с всичко, което предстои. Аз лично съм много любопитна да видя това, което следва. Никога не съм ставала свидетел на нещо такова. Сигурна съм и най-малка част от зрителите ни. Сега да се отдръпнем ли насам? Къде ще ви бъде удобно? Семазен скачи на подиума и човека с флейтата ще свири. Ней, наречен инструмент ней. Има микрофон, добре. Hocam buyurun.
Медитация. Може да продължите да обясним какво се случва, че това не е просто танц. Çalışalım kısaca iki cümleyle. Bu sadece bir dans değil çünkü bir sema gösterisi. Efendim buna dans diyen de var. Almanlar derviş Има хора, които значи това е танц, обаче всъщност не е точно İşte думата на смисъл, Fransızlar не е derviş танц. turnör diyor, dönen dervişler diyor. Ama Французите го наричат въртящи се дервиш, обаче, kainatta bildiğiniz gibi her şey dönüyor. както знаете, Вселената всичко се върти всъщност. Belki de varoluşun aslı esası bu dönmede. И основата на нашето съществуване се крие в това въртяне. Derviş Вселената. bu dönüşüyle kainatın dönüşüne katılıyor. Hep Dervишът с birlikte. това въртяне се включва в въртянето на цялата birliktelik Вселена var. и създава едно Zaten единство. dervişin inancında И в Allah, вярата на дервиша insan kendisi ve kainatı bir tek düşünüyor. Господ себе си и Вселената Yani вижда в едно Allah'ın дервиша. dışındaki bütün varlıklar Tanrı'nın yarattığı Всички varlıklar, създания, bitkiler, hayvanat, всички в insanlar Вселената Tanrı'nın yaratma özelliğinin bir tecellisi, manifestation. те са продукти на качеството на Господа за създаването на Burada всички Tanrı същества. yolunda bir yolculuk bu. Tanrı'ya doğru Това е едно bir пътешествие към yolculuk Господа. olduğu için burada da bu yolculuktan dönüş var. Yani bu da Обаче едновременно се връщаме обратно от това пътешествие. diriliş olayı var ya onu Това е, temsil ediyor. това е един вид, едно възраждане. Yani Отвъйки şimdi към Господа се възраждаме и се връщаме обратно ölmeden като перфектния ölümü човек. idrak ediyor. Преди да умрем, разбираме какво е смъртта. Още като сме живи. Това е идеята на Дервиш. Тоест, това, което видяхме, не е уникално само като физическа издръжливост и способност да се завъртиш толкова пъти без да изгубиш равновесие нито за една секунда, а този човек наистина медитираше. Bir meditasyon bu bizce diyor. Tabii, şimdi fiziki varlığını burada bırakıyor. Той се Manevi оставя varlığı, физическата си същност тук, а с душата си ruh, beden ayrışıyor. Ruhu
öbür tarafa gidiyor. Душата Ölüm de öyle değil mi? Ruh преминава към Tanrı'ya другата страна, gidiyor. както и при смъртта. Bu Душата ви dünyada kalıyor, пътува dünyadan към alınmış. Господа, а тялото ви остава в този свят. Кое смята, че носи голяма дисхармония вместо хармония сега в съвременния свят? В търсене на хармония, нали? Това е idеята. Tırsanın на пътя и пътешествие до Божественото. Harmoniye ulaşabilmek için dönüyor benim anladığım kadar derviş diyor. Bir harmoni yakalayabilmek için diyor. Doğru mudur diyor anladığım kadarıyla. Bir bütünlük içerisinde. Şimdi Veya dönerken onu engelleyen bir şey olabilir insan mi diyor. hem bir maddi boyutu, manevi boyutu var dedik. Hem maddeden manadan ibaret. Bir spiritüel Както преди varlığı var. казахме, човек е създаден Ruhu var. материално и Şimdi духовно. Две ağacın, части. taşın, toprağın da canı var. Както дървото, Bu da yaşıyor, земята, пръста, ölüyor всички ama си имат. ruhu yok, spirit yok. Spirit Ага, bizde всички var. са живи и жизнени, обаче нямат душа. Душата само е дадена на човека от Господа. Burada ölmeden evvel ölümün idraki var. Yani ruh beden ayrışması. Yaşayanlar yaşıyor. Ben Пак 2-3 повтаряме, kere yaşamışımdır. Както Ben аз her го zaman преживях поне yaşamıyorsun 2-3 bunu. пъти, не можеш да го преживееш това Burada bir- всъщност. Преди да умреш, се освобождаваш от душата си. Не винаги се случва всъщност това. Şimdi bakın orada bir ney vardı ya demincek çaldı. Както преди Hazreti малко Mevlana Нейзена свиреше ней, ki, тръстиката. ben diyor hamdım, piştim, Както yandım. Мевляна казва, аз бях Hayatımı суров, 3 изгорях kelimeyle. и озрях. Тия три думи всъщност са есенцията на моя живот. Ve kendisini bu neyde görüyor И adeta. той вижда себе си в тая Bunu da флейта, в kesiyorlar. ней. Hamdı kesiyorlar. Те İçini го изработват, temizliyorlar. защото е суров. Пречистват отвътре. İçini temizliyorlar. Tozlarını şeyini alıyorlar. Ondan eğri oluyor. İnsan Те da са малко yaratılışta криви. hiçbir şey değil, cahil. И човек Ама по създание е нищо всъщност. Той е yapıyorlar. неграмотен, обаче после Düzeltiyorlar, delik delik ediyorlar. както флейтата го изработват пищим янdım. и го правят перфектно, Господ също иска да Tanrı'nın направи bize перфектно човека. ruhundan üfürdüğü gibi, bize ruh verdiği gibi o da ona ruh veriyor, üflüyor ve o güzel Това е sesi важно. ondan Сега ще sonra го кажа. Hocam biraz daha dönebilir miyiz biz konuşurken? Biraz daha lütfen. Sadece bir 30-40 saniye dönebilirseniz. Както той свирейки, Bu konsantrasyonda müziğin rolü çok büyük. Bundan ses çıkarmak için hu demek lazım. много е важно музиката по време на концентрацията. Раги има ли? Няма нищо общо, нали? Biraz Hint kültürünü andıran bir şey ama hiçbir Tanrı'nın alakası yok. nefesini temsil ediyor. Всъщност то символизира дъха на Господа. Hint kültüründe Tanrı'ya gidiş yolunda aynı şekilde gidiyor yine. Може да се каже, че има подобни неща в индийската култура. А ние не му ли пречим в момента, не пречим ли на двамата на това състояние, в което трябва да изпаднат? Нирвана обаче не е точно нирвана. Nirvana'da kalmıyor bu daha onun ötesinde. Нирвана до някъде стига, обаче те продължават където спира нирваната. Ve Това е gidiyor, разликата. insanı kamil olarak geri И dönüyor. като вече е ve станал insanlığa перфектен hizmet човек ediyor. горе, се връща отново да служи, този път вече като озрял човек и като перфектен човек на човечеството. Дио къде İnsana hizmet eden insanlığa, insanı seven Allah'ı sever diyor Hazreti Mevlana. човека, който обича човечеството, обича и Създателя, се казва Мевляна. en büyük tecellisini insanda görüyor ve onun için Şems Tebrizi diye bir Ние arkadaşı var. всъщност Duymuş. истински смисъл на Господ го виждаме в хората, както Мевляна го вижда в Шемс, неговия Ve bakış приятел. açısı, her şeye bakış açısı insanın Allah gibi olmalı diyor. O açıdan И bakıyor. нашия поглед върху нещата трябва да е като погледа на Господа. Кажете ни, İnsanda sayın, insanları sevin, sayın, hizmet edin, hayvanları sevin. Както се казва, обичайте всичко, нали? И животните, Öyle хората, bakmıyor mu? всичко Yaratıyor. обичайте. Bu güzellikleri yaratıyor. Както bize тия de всички veriyor. хубавости, които нали, Господ ги създава и ги дава на нас хората. аскетичният начин на живот, който водят дървишите, с какво той се различава от моя начин на живот? Peki diyor dervişlerin hayat tarzı diyor. Benim gibi normal bir bayan hayat tarzında farkı ne olabilir diyor. Farkları nelerdir? 3 yıl hizmet yılı var derviş. Те имат 3 години, които се нарича подготвителните 3 години, където ги приготвят за Bu това служение. hizmet 18 tane 3 yılda ve bunun hepsi insanlığa faydalı olmak yolunda. Има различни степени, hizmetler. 18 степени, които подготвят дервиши за да служи на човечеството. Един и дълъг път е. Да, наистина. това. Ние много ви благодарим, че ни подарихте тези последни минути. Благодарим за участието.
Тук е място да сложим точка. Толкова много интересни теми имаме и за утре, че май няма смисъл да казвам бъдете Нямаме с нас. и време да ви ги изредим всички, но бъдете с нас утре в 7 без 15. Хубав да ви е деня. Довиждане.